Технократската идеология се основава върху отричането на политизирането. За да се докаже, че технократът е генералист не само на производствения процес, но и на цялостния режим на обществено управление, би следвало да се докаже, че за управлението на обществото са достатъчни компетентност и доказателствена логика, без да се прибягва до каквато и да е политичност. В тесен смисъл технократския режим може да бъде определен като режим, при който технократ посочва въз основа на компетентност както средствата, така и целите на общественото действие. В обратен смисъл политическият режим е както онзи, при който политикът въз основа на своите критерии посочва средствата и целите, така и онзи, при който на компетентния съзнателно е възложено да посочва средствата, между които политикът избира според определените политически цели. Така че, за да съществува технократски режим, като неополитически режим, необходимо е технократът да посочи единствено въз основа на компетентност не само средствата, но и целите на дадено обществено действие. Достатъчна ли е само компетентност, която да решава за целите? Самите те не се ли базират на ценностни опции, подбор на култура, дори метафизични съображения и накрая страсти, положителни или отрицателни? В състояние ли е компетентността да замести и да заличи сложната игра на обществени власти, имащи отношения, явления като справедливост, завист, любов, властолюбие, омраза, свободолюбие, сервилност и други подобни стремления и мотивации?